السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Нашия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, който започвах да разказвам за последователите, които участваха в битката Бадър. Днес ще разказвам за тях също. Заради пътуването и в събранията не можах да разказвам за тях. И това прекъсвах разказване на тях. 20 септември разказах за последователите. В това разказах Хазрат Хубайб бин Ади, за него разказах. И няколко неща не можах да разказвам за него. И там разказах, че когато той стана мъченик, той каза на Бога, че изпрати моя поздрав на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Те бяха онези хора, които бяха много велики хора и получаваха близостта на Бога. И знаем, че как Бог отнася с тях, когато казаха, че нямам друга възможност, че ти да изпрати моя поздрав на пророка салам до пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава Бог изпрати неговия салам на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И там седейки в събранието, пророк саллаллаху алейхи ва саллям също каза ва алейкум салам и също каза на последователите, че той стана мъченик. И след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям за Хубайб бин Ади и за неговите приятели, които станаха мъченици, каза на заповедна за Амар бин Умайя, че отивай в Мека. И он човек, който е Абу Суфиян, който е направил тази екстокоста, убивай на него. Това е неговото наказание. Хазрат Джабар бин Сахар също изпрати пророка саллаллаху алейхи ва саллям с него двама. И Яджеж долина, където 8 мили до Мека, своите камили там изоставиха. Там беше едно планина. Вържейки там камилите си, през нощта отидоха в Мека. Хазрат Джабар каза на Тамар, че
дано ние да правим, да се молим в Каба и 2 ракат да се молим там. Амар каза, че курешите те имат знание, че вечеряйки те сядат в домовете си, да не някой да ни хване. Джабар каза, че няма да стане така, иншалла. Амар каза, ние правихме това, се молихме в Каба и се молихме 2 раката, молитвата. И след това търсихме на Абу Суфиян, кълня се във името на Бога. Ние пеша вървихме, че един човек от Мека се гледа и той познава на мен и каза, Амар бин Умайя, той е дошъл за някаква мисия тук. Затова аз казах на моя приятели, че пази се да излизаме тук. Това бързо ние излязохме от там. Докато ние се качихме на една планина, тези хора също търсиха на нас. Когато се качихме върха на планина, те се върнаха обратно. И тогава ние отивахме в една пещера и там прекарахме нощта. Сутрин един куреши дойде там, който вземайки конето си отиде там и ние се крихме в пак пещерата. Казах, че ако той гледа на нас, той ще зови. И по-добре ние да хванаме на него и да убиваме на него. Аз казах, че аз приготвих една нож за Абу Суфиян. Аз ударих на неговото, в неговите гърди. Той вика с висок глас и хората, когато пристигнаха до него, той дишеше най-накрая. Те питаха, кой падна на вас? Той каза, че Амар бин Умайя нападна на мен. След това той умира там. Тези хора, той не можа да казва, че къде сме скрити. По това време, че враговете, ако знаеха, заради враждебността, те убиваха на един на друг. Те знаеха, че щом той гледа на нас и куфарите ще последват на нас и те ще убиват на нас. И защитавайки себе си, те нападнаха на него. И той не можа да казва на курешите. Те вземайки на него се върнаха и през вечерта аз казах на моите приятели, ние сме запазени. И през нощта се върнахме от Мека към Медина. До една група преминахме, който пазеше тялото на Хубайб. Един човек гледайки на Амар каза, че кълня се им както той върви, като Амар бин Умайя, не можах да гледаме пред това. Ако той не беше в Медина, можах да казвам, че той е Амар бин Умайя. Там също хората не можах да го познаха. Хазрат Джабар, когато това нещо, където Хубайб беше виснат, той бързо вземайки това и тича, и те също тичаха след него. Те пиеха алкохол, някои заспаха, някои бяха свободени и така той вземайки на него, той тича, когато другите хора знаеха, те също тичаха след него. Когато Джабар пристигна до Яджидж дърво, той хвърли на него в реката и хората не можаха да търсят където Амар каза. Аз на моя приятел, аз Джабар казах, че ти излизай тук и се качвайки на камилата си върни, аз ще ги спира да последват на теб. Амар каза, че аз вървех. Аз пристигнах до планина Неждан, който беше до 25 мили от Мека и взех защита в една пещера, излязох там и пристигнах до Харш място, който е от Медина 78 мили и вървейки така, когато мястото Наки пристигнах, който е от Медина, 60 мили от Медина и курешите гледаха
хората, двама човека гледах от Курайшите, аз им казах, че хвърляте оръжията си. Аз знам, че вие дойдохте тук да шпионирате и воювах с тях. Аз хвърлих, пострелих на един човек и той падна там и другия стана ранен. В другата традиция пише, че Амар бин Умайя каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, че на мен изпрати хаме да вземем Хубайб от дървото. През нощта пристигна до дървото му и гледах, и когато взех това място и то падна на земята и така изчезна това дърво, че земята вземи и ял на него. До сега не знам, че Хубайб къде изчезна. И за коклите му не знаем къде отидаха. И Умайя каза, че когато взех на Хубайб лежих на него на земята и когато станах, не беше никой и изчезна тялото на Хубайб. Първата традиция е по-правилна, когато Курайшите тичаха след тях, той хвърли тялото на Хубайб в реката. Различни традиции има, но че неговото тяло изчезна в земята. Така стана известен Хубайб и Курайшите не можаха да търсят неговото тяло и както те искаха да правят лоши неща с неговото тяло, така не можаха в една традиция. За Хубайб бин Ади, когато стана плененик, че Муавия, Худжайр бин Абу Хияб беше освободен и тя стана в Мека, че когато Муавия прие исляма и тя също стана много мусулманин. Муавия разказваше, че кълня се в името на Бога. Не гледах по-добър човек от за Хубайб. Аз гледах от дърво, гледах, той беше затворен с занджир на земята. Там не бяха грозде, в това място няма грозде, но в ръцете на Хубайб гледах винаги грозде в неговите ръце. Откъде той ядеше, това беше дадено от Бога на него тази храна. Хубайб, когато рецитираше Корана, жените плакаха. И един ден питах на Хубайб, че Хубайб, имаш ли нужда? Не. Той отговори не. Да, едно нещо има, че дай на мен студена вода и да не ме дадеш храна и месо там, където призоват името на идолите. И когато ще приготвят за да убиват на мен, кажи на мен преди това. И когато преминаха месец за забранените месец и хората приготвяха да убиват на Хубайб, аз съобщих на него, тя каза, че кълня се на Бога, че той не беше притеснен. Той каза на мен, изпрати на мен един нож, че аз да поправя себе си. Тя каза, аз дадох на сина си на Абу Хусейн да вземе нож. Той не беше истинския син. Муавия и взе това дете като син. Когато детето отиде, тогава тя каза, че аз мислих, кълня се в Бога, Хубайб ще вземе сега, той ще има нож и синът ми ще бъде при него, той ще бива на него. Какво върших аз? Аз защо изпратих този нож в ръцете на дете? Хубайб ще убива на това дете и ще каже, че мъж равен на мъж. Каза, че детето отиде при него, той имаше нож. Това дете беше голям и той беше толкова възрастен, че да вземе нещо в своите ръце. Тя каза, че ако искате да убивате на мен, аз ще убива на това дете. Когато моят син пристигна при него, той каза на това дете, ти си много куражлив.
то това майка не гледа, че ти е прати нож на твоето ръце и вие приготвяте да убивате на мен. Муавия каза, че слушах тези думи на Хубеб. Аз слушах неговите думи. Аз казах: о, Хубеб, аз нямам страх от теб заради Бога. И уповавайки на теб, аз изпратих това дете при теб. Аз не изпратих за това, че ти да убиваш на моя син. Аз Хубеб каза: аз не съм такъв да убивам на него. Ние в нашата религия не правим такава нещо. Тя каза, че аз казах на Хубеб, че сутрин, вземайки на теб, хората ще убиват на теб. И след същия ден хората с зенджир, вземайки на него, Денин, едно място към Медина, от 3 мили има едно място, взеха на него там и да гледат хората как убиват на Хубеб, жени, деца и роби, мъже отидоха там и не беше никой там в Мека, освен болните хора. И Тарбин Ткам, който искаха да вземат отмъщение от него, които искаха да вземат отмъщение за него, те да имат сладост в своите очи, и другите хора, които не отидоха да вземат отмъщение, но бяха враговете на исляма, само да се радат, те отидоха там, че как убиват на него, така да гледат. Когато на Хубеб и Зайд бин Дас отидоха с заповеда на неверниците, взеха едно дърво, голямо дърво, и когато хората взеха на Хубеб до това дърво, и там Хубеб каза, че позволете на мен да 2 ракат да се моля. Хора каза да. Хубеб много бързо се моли 2 ракат и не продължи дълго време. Ибн Саад каза, който има традиция там, че Муавия тия беше свободена робинка на Узеб, където Хубеб беше затворен. Алама Ибн Бар каза, че за Хубеб беше затворен в домът на Окба и жената на Окба даваше храна на него и освободаваше на Хубеб по времето на храна. Алама Ибн Асир Язми пише, че Хубеб беше първият последовател, който заради Бога и дърво казаха и там разпънаха на него, на дървото, там правиха мъченик на него. А Муслим Ауд разилата каза за убиването на него, че да хората гледат това. Абу Суфиян и глава на Мека беше там. Той гледа на Узайр и питал, че дали те не харесваш, че ти Мухаммад да си твоето място и ти да си при сметвото си. Зайд с много строго отговор даде: Абу Суфиян, какво казваш? Кълня се името на Бога. Аз по-добре да умирам тук, че в Медина, в някъде един малка трън да даде болка на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И това действа на Абу Суфиян. Този договор беше такъв, че това действа на сърцето на Абу Суфиян. И той гледа на Зайд и веднага и с нисък глас каза, че Бог е свидетел, както приятелите на Мухаммад, както с приятелите на Мухаммад обичат на него, аз гледам, че никой друг човек обича на някой друг. Това беше обичта на последователите с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Те дадоха, ятваха своя живот и така Бог как отнася с тях. Това също гледахме по пътя на Бога, когато той каза, че когато стана мъченик по пътя на Бога и на където страна ще нападна, значение дали напред или назад или надясно наляво, аз давам моя живот заради Бога. Имах само едно желание, което той каза, преди да бъде убит,
че при Бога да се моля 2 ракат намаз. Пророк саллалаху алейхи ва саллям че каза, че да пристигне моя ислам до него, Бог е направил така, че неговия ислам пристигна до пророка. Пророк саллалаху алейхи ва саллям с него обич така беше, той не е харесал, че някой трън да убива на неговата крака. И в това да аз да имам живот. И за малка болка, който че не гледаше за своя живот, за това той те получаваха радостта на Бога. Абдулла бин Умай бин Аби Салул е следващия последовател. Абдулла от племе Ансар Бану Ауф, той е Райсул Мунафикин. Абдулла бин Аби Салул неговия син беше и много добър, смирен и хубав последовател беше. Майка му Хола бинте Мунзир беше. Името на Абдулла, когато не беше мусулманин, беше Хубаб. Пророк саллалаху алейхи ва саллям давайки новото име каза, твоето име е Абдулла, Хубаб. Името на дявола Салул, Абдулла бин Бей беше името на дяде баба. Убай беше известен с майка, името на майка си Абдулла бин Убай бин Салул. Абдулла бин Убай бин Салул беше синът на Лейла на Абу Амр. Абу Амр беше онзи човек, който казваше, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, че той ще дойде. И казваше, че когато този пророк дойде и правете бейт, и казваше на хората, че Абу Амр каза, че този пророк сега ще дойде. Той носеше много твърда носия и отиваше навън от хората. Когато Бог изпрати на пророка саллалаху алейхи ва саллям, той стана срещу и той имаше завист срещу и той отказа. И така продължава своя живот с мушрикин. Той излезе срещу пророка саллалаху алейхи ва саллям да бива. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям даде на него името Фасик. От децата на Абдулла, Убада, Джулейха, Хесама и Хвали и Умама разказват. Абдулла при исляма и той беше много хубав мусулманин. Той от великите мусулмани, последователи. Абдулла с пророка саллаллаху алейхи ва саллям битката Бадър, Охуд и във всичките битки той участвал и беше с пророка. Абдулла знаеше да пише, да чете, да пише. И за много традиции от Абдулла. Абдулла също написал Корана. В една традиция пише в битката Охуд и режиха нозо на Абдулла. Тогава пророк също каза, че тук вземи от златото. В друго място пише, че битката Охуд чупиха две зъби на Абдулла и пророк също каза, тук забите да вземеш от злато. И тази традиция по-хубава. Понякога хората разказват повече от който е истината и някои хора не мислят за носа неправилно, за зъбите е правилно традиция. И пророк съвсем каза, че сега вземе от златните зъби сега да вземеш. В битката Бадр Абу Суфиян каза на мусулманите, следващата година пак ще дойдем в Бадр. Разказвайки това, в книгата Сират Хатмун Набиин пише, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб от различните книги каза, че след битката Охуд и идва от битката Бадр, Абу Суфиян каза на мусулманите, следващата година ще имаме битка в Бадр. И пророк саллаллаху също зови, че аз приемам този челендж. В 4 хиджри, когато Шавал месец дойде на край, на Шавал месец, тогава пророк саллаллаху
вземайки 1500 излиза от Медина. И на Абдулла бин Убей Салул той стана, каза, че ти си глава в Медина. Когато пророк салам вземайки тази войска е излязъл от Медина, Абу Суфиян бин Харб с 2000 войска излиза от Мека, но въпреки че толкова хората бяха за Охот и че той имаше страх, той изкаже, докато не са много хора, той да не стане пред мусулманите. Сега той беше в Мека, че един човек Ноем, който не беше от неговото племе, изпрати на него към Медина и каза на него, че както е възможно, че казва на мусулманите и казвайки истина и лъжейки, спирай на мусулмани да не излязат за войска, за битката. Този човек, като иде в Мека, в Медина и разказвайки лъжливите разкази в Медина, той каза, че Курейши са много силни и слабите хора имаха страх. Но когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ние ще излизаме навън, и той каза в своя реч, че ние приейки челен на куфарите, ние правихме обещание, че ние излизаме. Ние ще излизаме сега. Няма да, ако сам ще излизам сам и ще воювам с враговете. Хората, слушайки тези неща, изчезна тяхния страх и с много сила и предаността те излязоха с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям с 1500 последователи излиза от Медина и Абу Суфиян с 2000 войска излиза от Мека, но Бог така желал, че мусулманите пристигнаха до мястото Бадър, но Курейшите, тяхната войска, и пак се върна към Мека, излизайки от Мека за малко. Как той се върна, когато Абу Суфиян знае, че Ноем няма успех да даде мусулмани да страхуват, че той знае, че мусулманите излязоха, тогава той имах страх. Той казвайки на своята войска, каза, че тази година нямаме храна и мусулманите, хората имат проблеми. Затова, когато има възможността, тогава с приготвяйки хубаво ще нападем на Медина. И мусулманите 8 дни останаха в Бедър. Маазул Када, там имаше една изложба и много последователи. Имаше там изложба. Мусулманите имаха търговия там, че докато тук в 80, които търговията останаха там, те правиха двойно своето нещо, каквото те имаха двойно стана. Когато свърши тази изложба там и курейшите пристигнаха там, това пророк саллаллаху алейхи ва саллям, пътувайки от Бедър, пак се върна в Медина и курейшите пак се върнаха в Медина и пак те приготвяха курейшите да нападнат Медина. То тази войска се казва Газва Бадрул Муайд от Абдулла 12 хиджри в хилафът на Хазрат Абу Бакр стана мъченик в битката Ямама. В Сахих Бухари баща на Абдулла бин Аби бин Сулул пише, че тези традиции за това разказвам, че да знаем за историята, дали има връзка с темата или не. А Усама бин Зайд каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям се язда на една магаре, имаше чаршаф там и Усама бин Зайд се качи с него. Той отиваше да пари Саад бин Убада, който беше болен, който живееше в Бану Харас, мохалята на Бану Харас, там той живееше.
тази случка е преди битката Бадр. Усама каза, че вървейки пророк саллаллаху премина за едно събрание, там където Абдулла бин Убай бин Салул беше. Това беше когато Абдулла бин не приел исляма. В събранието седнаха няколко неверници и евреите също и някои мусулмани също седнаха там. В събранието Абдулла бин Раваха също седеше там. Когато Магарим премина и Абдулла бин Заид взе своя чашав на своята нос и каза, че на пророка саллаллаху каза, да не хвалиш на така прах на нас. Пророк саллаллаху остана там и четейки Коран проповядва на тях. Абдулла бин Бисалал каза, че човек, каквото ти казваш, няма друго хубаво нещо, ти казваш истината. Че то е най-правилното нещо, каквото ти казваш. И много време и правиха превод, това се знаем. Той така каза, че ако така е правилно, че най-хубаво, което ти каза, че да не дадеш болка на нас и се върни в къщата си. И човек, който идва при теб на разказва на него. Абдулла бин Авас слушайки каза, че не е пророк саллаллаху в нашите събрания, идвайки рецитирате Коран, ние харесваме това. Където мусулманите, неверниците и евреите, те караха се на друг и близо беше да нападнат на друг, но пророк саллаллаху и посветва на тях и така те спираха. И след това пророк саллаллаху се ядейки на своето магаре се върна и пристигна при Саад бин Убада. Пророк саллаллаху каза на него, о Саад, дали слушаш, че какво Абу Хабаб каза на мен? И Абдулла бин Убай каквото каза на мен, той каза, той така каза на мен. А Саад бин Убада каза, о пророка на Бога, прощавайте на него, кълня се името на Бога, който ви изпрати с книгата. Бог е докарал тази истина тук, който Бог е открил на вас. Тези хора така решаваха, че Абдулла бин Убай, че той да стане глава тук, но който Бог ви е дал, не желаел това, тогава той има завист срещу вас. И той така каза, който вие гледахте, това слушайки, пророк саллаллаху прощава на него и пророк саллаллаху и неговите последователи, както мушрикин и ахли китаб, и прощаваха на тях. И когато те дадоха болка, и мусулманите имаха търпение. Аллах азza wa jal каза, и вие наистина с тези хора, на който дадохме книга, който правиха равни с Бога, те сте говорят срещу вас с много строги думи. И след това Бог каза, от хората на книгите има такива, които желаят, че когато вие вярвате и вие пак да станете неверници заради тази завист, който те имат в своите сърца, за това, че Бог да изпрати своя заповед, прощавайте на тях и наистина Бог е всемогъщ. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям
и харесваше да щава на хората, както Бог заповядва на него. Най-накрая Бог, когато позволи на пророка, когато в мястото на Бадър прави битка и в тази битка много главите на Курайша бяха убити. Абдулла бин Салул и неговите другите приятели каза, че сега тази система има сила и те правиха бейт на пророка саллаллаху и станаха мусулманин. И те така приеха исляма, когато гледаха, че в битката Бадр имат успех, така приеха исляма. Тези традиции, както ви казах, те не са свързани, но разказвам, че да имате малко информация от историята. И Абдулла бин Убей бин Салул, Мирза Бишир се пише за него. В битката Охот, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, събирайки на мусулманите, каза, че посветвайте на мен, че курайшите ще нападнат, къде да воюваме, дали в Медина или излизайки от Медина да воюваме. Абдулла бин Убей бин Салул също той беше измамник, но той прие исляма след Бадър. Първо беше време, когато пророк взел неговия съвет. Преди съвет пророк саллаллаху каза, че курайшите какво искат, че през нощта гледаха един стих, че чупили главата на моята сабия и гледах, че кравата колят и гледах, че аз дадох моята ръка в бронирана риза. Той също каза, гледах, че там има една крава, където аз яздя. Последователите казаха, че пророк саллаллаху какво мислите за този сън? Пророк саллаллаху каза, че крава, който е колена, това мисля, че от моите последователи ще станат няколко мъченици. И моята сабия, който чупи, от някой моите близките, някой стане мъченик. И може би аз ще имам някаква рана. И ръката, който сложих в бронирана риза, че ние да останем в Медина и се яздя на краве, че човек, който от неверниците, който ще има знаме в своите ръце, той ще бъде убит. След пророк съм казал, че посветвайте на мен, че в такава положение какво да вършим. И последователите големите, мислейки и слушайки сън на пророка съм казаха, че оставайки в Медина трябва да воюваме. И Абдулла бин Убей бин Салул също каза, че така да воюваме ние. И пророк също харесал този свет и каза, че по-добре така, че бъдейки в Медина да воюваме, но другите последователи, особено младите, които не участваха в битката Бадър, и те искаха да служат на религията, и те нямаха търпение. Те казаха, помолиха на пророка, че излизайки навън трябва да воюваме в полето. Толкова те казаха, този съвет казаха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям прие техния съвет и каза, че в открито поле ще воюваме с неверниците. И след петичната молитва той каза на мусулманите, че те да излязат за джихад по пътя на Бога и да имат севап от Бога, награда от Бога. И след това той отиде в къщата си, където става Абу Бакър и с Умар. Той взе своята шапка и вземайки своите оръжия, той изляза навън с Саад бин Муаз, глава на Ос племе и другите големите последователи. Младите момчета знаеха своята грешка, че съвет на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че не трябваше ние да казваме на пророка така, правеше така.
и някои искаха прошка. И когато тези хора гледат, че пророка саллаллаху взе бронина на зира и бронина на шапка и с другото оръжие гледа, те се срамуваха и притесняваха. Те също всичките казаха на един глас, че ние правихме грешка, че не приехме вашите думи и казахме, както вие искате, така да правите. Че там ще има бъркат. Пророк саллаллаху каза, с много сила каза, че той е далеч от пророка, че той да вземе оръжията и след това да остави оръжия. И преди това, че Бог да решава нещо друго. Че то Бог не желае така, че той да вземе оръжията и след това той да отказва това. Затова сега вземайки името на Бога да излязете, ако ще имате търпение, наистина Бог ще помага на вас. И след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям за исляма каза, 3 знамения той взе. И Усайд бин Узайр имаше едно знамение. И Хазрач Хубаб бин Мунзир взе и Мухаджирин. Али взе знамето на Мухаджирин. И в Медина Абдулла бин Уме Мактум стана имама на той с голяма група на сахаби. След Асър молитва изляза от Медината. Саад бин Муаз и Саад бин Убада. И те вървиха пред неговата камила. И другите последователите с него тичаха дясно и ляво. От северна Медина 3 мили има. И пристигайки там, и той като там, където място Шейхен казват, до Медина има едно място. Там той остана и гледа войската на мусулманите. И малките деца, които дойдоха с войската, те се върнаха обратно. И Абдулла бин Умар, Усама бин Зайд, Абу Саид Худри, всичките се върнаха обратно. Рафи бин Хадидж и беше равен на тези деца, но беше много хубав, че той да хвърли стрелки. Неговата баща каза на пророка, че вземете на него с войската си. Пророк саллаллаху гледа към Рафи. Той стоеше като войската и така той пророк саллаллаху хареса на него и позволи на него той да участва. Едно друго дете, Сумура бин Джундуб, на когото каза, че ти да се върнеш. Той отиде при баща си и каза, че ако взеха на Рафи, те също да вземат на мен. Аз съм много силен от Рафи. Аз баща много се радва, вземайки на него, той отиде при пророка и каза, че моят син така желае. Пророк саллаллаху усмихвайки каза, че ако така е, че тогава Рафи и Самра трябва да воюват с един на друг, да знаем кой е по-силен. Така те воюваха и Самра наистина след малко той хвали на Рафи на земята. И затова пророк саллаллаху също позволи на Самра той да участва в битката. И това дете също се радва. И вечерта беше Билал зови азан и последователи след пророка саллаллаху молиха. И през нощта мусулманите тук живееха. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям Мумар бин Маслама каза, че ти си глава, който с 50 последователи те сера нощ пазиха на мусулманите. На 15 Шавал следващия ден и 3 хиджри, когато и деня на събота, тази войска се молейки сутрин пристигна до мястото на Ухуд. Абдулла бин Убай бин Салул на това място, който беше глава на измамниците с 300 хора, казвайки това каза, че Мухаммад саллаллаху не е слушал на мен,
за малките момчета той е слушал и затова няма да воювам с тях. Някои хора казаха, че да не правиш така, но той не е слушал и каза, че така е битката. Това не е битката. Това е, че ние да бъдем убити. Такава нещо. Сега мусулманите само останаха 700 и неверниците бяха 3000 хора. И така има война стана. Има друго нещо. Следващите неща, иншалла, в следващия хутба, иншалла, ще разказвам. И сега едно джаназе ще искам. И ще имам джаназа. Господин Хаджа Рашидудин Камар Сахиб, който синът на Мулана Камрудин Сахиб, 10 октомври. И той почина, когато беше 86 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В Кадиян той се роди 1930 година. Молви Камрудин Сахиб, както казах, той беше неговия син. Молви Камрудин Сахиб на Муслим Мауд прави на него първия президент на Худам Улемдия, Мурам Секвани. Той беше неговия внук. Амир Сахиб Юке неговия войчо беше. Мирза Хайрдин Секвани и неговите двама братия Вайстани Масия алейхиссалату вассалам каза в Нямията, че аз гледам колко са хубави моя джамат и много хора, слаби хора, и другите хора, които живеят в моето село, те са много, които са бедни хора, но всеки месец те дават данъка закат по пътя на Бога. И на друго място, когато обещани Масия каза, дадете пари по пътя, трима братя дадоха пари. Обещани Масия каза, че тези хора, че те много хубаво дават своите пари по пътя на Бога. Като Хазрат Абу Бакър, каквото имаха в своите къща, те докараха и правиха религията над светския живот, както пише в Бейт. Хазрат Хаджа Сахиб и от неговото тяхното потомство, преселвайки в Пакистан, той работи в Air Force Пакистан. 58 година той пристигна в ЮК. 33 години той е тук British Airways. Затова, когато той през нощта той служеше, че през деня той да служи на джамата. Цяла живот той служи на джамата. Първия каид маджлис Худам Улемдия ЮК 7 години служи. Тогава Худам Улемдия марказия централи беше и първия каид той беше в Великобритания. И с това национал генерал секретар Мал, секретар Истаната, Умуре Ама, Найб Афза Джалсага, той така служи. Хаджа Сахиб имаше много атрибути, харесваше много, имаше обичта към халафът и много ваяваше на мисионерите, много добър човек, се молеше тахаджуд и колективно се спазваше и много на време даваше данъка закат и самирен, много добър човек, отнасяше се много добър начин с децата и помагаше на големи и малки и много се молеше на Бога. Той беше муси с благословите на Бога. Той изостави жена, един син и две дъщери. И една сестра, 3 братия има и внук Касъм Наим е мисионер, който сега в МТА или Хакам той работи. Рашид Моин Сахиб каза, че в събота и неделя отидохме пари дядо си и много близо гледахме на него. И аз заспах много пъти с него и той се молеше преди да спие и се молеше молитва с много добър начин. И сутрин той се молеше тахаджуд намаз и казваше на нас също. Той пише,
че много добър човек и беше като ангел, не беше досен с нас. Един път той беше ядосен с мен, така че в четвъртия халиф, когато бях дете, аз питах, че следващия халиф кой ще стане. Тогава много се ядоса на мен, каза, че така не трябва да говорим. И за малко бях и каза, че мястото на халиф колко е велик. С халифа той имаше много силна връзка и пишеше писмо също на мен. И когато той беше болен, той дойде при мен. Преди няколко дни той пристигна до мен и с много търпение той имаше рак и много търпелив беше, много лекуваше с много търпение нега Бог да прощава на него и да даде място до своите любими и неговите деца и потомство също продължават неговите добрини. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر